Кажи зеле. Пусна ли? Да. Добре. Имаш, нали? Давай. Да. Хайде, давай. Смръсна газ. Върти, пали. Ама нали надолу? Пали. Надолу, бе. Мисли, че коня е нагоре, къде е нагоре? Нали надолу отиваме на полигона? Преда, вижда ли си път? Вижда се. Малко са друса, ама вижда се. Ето, тук се вижда. Ох, тая фиба ми разбила тук. Фибата. Аде, кой го иска? Кой го чупи? Тук аз не съм го чупил. Аз. Ама то много лесно се чупи, аз просто като го изкарах и после като пъхнах то се чупи. Сега какво ще прави? То пластмаса. И то е пластмаса, но сега какво ще прави? Ми трябва да сложим като тук отляво. Ето, там някаква тел се сложи на твоето място. Който с нами да я разневитваме вече. Нали? Каква работа имаш там да подсигуриш? И то печеше тогава, то беше когато кака ми има може това става. Как печеше добър ден да също и да го видиш. Явно си е фабричен дефект, защото и на... Да. Виж, че и на твоето има такова, само че е сложен на стел на шофьорското място. И виж го е тук, гледай. Виж? Че е закачен на стел, защото някакво друго също. То с халоса ни е пак тук. Та с къден да намаля на сам брадата, дето начинам. Колко полека човцете са ти точно на пътя. Пак сега виж. Ще минаваш ли напред? Защото и аз ще трябва да се Но тук снимам чак даскалото. А, не, това не е даскалото. Ох, Каляне, баби майка да намеря отзаде. Полека се събойта! Нарочно го правиш. Абе, колко бе? Мале, ще те кажа на дядо. Виж го и ръчни дърпа. Абе, колко? Пуснах да. Слушай, братка. Само една. Добре. Защото дялка 10 минути на разположение. Гледай го. А, да, верно.
Я. Така добре ли ти е седалката? Ец. Ще го опре. Как въртях? А, не че какво съм кола.